Ей! Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Transform състезания. Преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Също така искам да ви кажа, че днес към 18.00 или 19.00 ще бъда наживо в Twitch профилът ми с господин Shadow Fox. И пускаме Minecraft сървъра за мембари. Също така после може да цъкаме и GTA и още нещо. Абе, ако дойдете на стрима, ще разберете. А сега ви пожелавам приятно гледане. Дали ще обикаляме Алмо си? Така? Санди? Оле-ле, човек, докато взем трансформа... И сега отиваме на... Оффроуд? Да, това завършва на моста, това състезание. А не, вот, това е друго. На плажа. Добре. 1, 2, 3, 4 трансформа. Ама началото ще бъде... полка до девето коляно. Началото последния завой ще е много труден, защото тогава ще се избият хората. Пирадите три завоя. Да, те нарочно ще се шибат. Между другото, Гери, ако тръгнат да те шибат леко, да ги пипнеш преди това, за да станеш невидим. Спокойно, спокойно, знам. А, знаеш ти? Колко съм играл това, че... Аз ако не съм го разбрал, вече няма кой. Добре, спукани гуми, хареса ми. Добре, този път нацелих макса, перфект. Предния път бях на глут на старта. Ага. Аха на Монтана. Айде, ние сме. Добре, бейби, къде си? Аз съм почти най-отзад. Да. Аз съм малко пред теб, така. Деле, добре. Да бъде смърт. Време е. Брат, колко хора успяха да катастрофират на толкова лесен завой. Млъкни, защото един както щеше ме прецака. То както си аз го подпрям. Мали, ей, сега ще дойде контакта и ще боли. Има още два завоя тук, преди да дойде. Е, той е следващия и излиза контакта. Лошо е да не излезе на този. Аз ще стоя, дай да стоим един в друг, да не нашиба. Добре. Не, удари ме нещо отзад. Еми, лошо, що ме отзад. Задържах се. Чакай. Не, няма да ме шибате. Смяна ми дайте веднага. Добре, смяна и за мене. Така. Оракъл! Лоши ме шиба. Става. Не ме шиба. А, брат, джиджи. Айде! Лека. Той пред мен е с бърза кола обаче. Трябва да го издухам. Това се да умирам. Пайотито, брат. А, брат! Съжалявам много, не съм те пипнал. Добре, че той е пред мене. Карай. Леле, с пайотито, къв съм бърз. Но то не е направено да се мише толкова бързо, ще се забия, мале. Але, сега ще заминеш тука. Охо, мотор! Мотор на офролда! Малко като задник. Брат, с пайотито толкова добре го направих всичко. Красота. Аз много искам да се извиня на пича, който го блъснах. На моя кран човек не го докоснах. Ама все едно му направих пит маневра, човек. Изхвърча, да не казвам къде. Искаш и ми се да кажа същото, но аз с пайотито трябваше нарочно да ги путам, за да се държа да съм втори. Да, е, това е мизерна работа. Монстъра би го направил само. Ами, последните ми клипове всички ми реват за това, че аз не ги путам, така че вече почвам да путам аз. Добре. Айде, турист. Трансформ. Турист. Да видим, късмет или не, музичка... Сион. Еми, какво да кажа? Ванче, брат. Посредствена кола. Айде да сухваш, бе! А, ванче, добре, монстъра, значи е изял лошия късмет, а не аз. Еми, да, това май беше последния трансформ. Това е последния, аз съм 90-ти, сигурно. Даже ги пускам да ме изпреварват, да не ме забият, да мога да съм си по-напред на някаква позиция да взема къде. Айде. Мале, то не, тук офролът е гаден. А не, има още един трансформ. Как съм втори с ванче? Това е много добре, щом си втори с ванче. Добре, няма никой зад мене, който да ме Тропус. Настига бързо. Е, красота! GG бих казал. Василе, ти нещо получи ли лошо, бе, човек? Ами не. То така се печели. Е, да. Супер кола, Кригър, yes! Еми, успех да ме настигнеш. Аз съм преди финиша. Е, ако имах още един трансформ, можеш и да те бия. Да. Тук на тая права, със сигурност аз дигам 140. Ай! Финишай! Мачкай! Които получих, съм адски доволен, така че... Няма да се оплаквам. Плюс това и добре карах. Мале, много добре ти изглежда, Кригерчето. Шинай! Получавам алергия от парите му.
Това трябва да е наше. Изпуснах го пучки. А, взех го направо. Съдния момент перфект отново. Аз май съм най-отзад. Аз завърна се след от болницата Майли Сайраса. О, не боже! Най-отзад съм наистина. Спокойно. Сестрим от всички! Да, ще кое е най-тъжното, дори на ускорение. То няма да има кога да го взема този слипстрим обаче. Ай! Само аз не взем слипстрим от никога. Взех го два пъти даже. Аре бе, дай ми го втория път. Кое искаш да ти даде втория път? Така. Леле, взех буст преди завоя, без да знам, че му забих. А така! Забих се в дървото, мамка му. Айде, ус! Нищо, нищо още със съзнанието. Да бъде смърт! Дай ми слипе! Давайте всички слипове! А така още! Искам още! Тезеракт! Айде дайте слип! Мама мия! Не като тезеракт, но пак съм доволен. Така, зофро отчаста обаче... Брат, защо? Той е със задно! Да. Ох, боли! Аз получих много добра офроуд кола на офроуд част, така че съм доволен. А ти днес... Трети съм. Как ли не си получил една лоша кола? А, само една сме сменяли, може би. Газ! Още съм трети, задържах си третото място. Тъпият ти джип набира по-бърз. По-бързо от да, тезеракта ми. Да, аз имам и слипстрим. Матос, тезеракта е много бавен. Питали GTO! Е... О, LG! Добре си. Брат, мале колко е бързо LG-то! Не, просто взех си стрим. Ле-ле-ле! Успя да забавя. Аз не. Ти умря. Нищо, ще се върнеш, ще забързи. Дай, не ми даде чекпоинта! Не ми го дава! Не бъркай още едно състезание. Е, сега ще станеш, ще набиеш шутове на нещо. Нервите ми не издържат, казвам ти. Шина ми! Какво ти стана? Крашна ми! Ох, супер! Вън от играта! Да, брат, бях първи почти. Точно го изпреварах първи и се блъснах някакъв моторист ми крашна. То затова ти е крашнало. Защото си станал много първи. Много дори толкова тежко ме шипна. Така. Здравейте, приятели! Брат, не ми е дало една лоша кола, разбираш ли? Газ! Само онзи завой там. Дай, трети съм. Първите двама са един до друг. Не, мантинела! Добре, тук сам се прецаках. Не! Много отскача. Тук един се е забил. Карай! Майко, едва се управлява това чудо, разбираш ли? Не разбирам да се. Само да ми кажеш, че си... Примо! Айде, заминах. Такси, брат! Ми ти са тия супер коли, какво очакваш? Да. This is the second party of power. Вече има два пауъра, верно. Един път го взех като хората. А, първият е пред нас, бе, и той е с някаква посредствена кола. Той е даже с някаква бабна, той не е ли Сарси Бандитус? Кво е той? Сега ще го видя с кое, само да намеря начин от спектейта. Панто ли? Кво е това? А, не, отдалече така изглежда. Сега съм на тебе, еми тебе ще гледам. А, той е с триколка. Преди с една гума, той едва му го кара това. Ясно, защо. Сетих се коя е тая кола. Еми, финал. Шве, ти имаш шанс да завършиш първи между другото. Имам. Ако не се бях забил в началото. Има още един трансформ, нали? О, той е... Да, има един последен. Всичко зависи от него. И от теб, разбира се. По-бързи коли имат. Брат, виж този джипа какво прави. Айде. И от слипстримовете, които ще получавам. Които не ми ги дава, разбира се. Не рипси, няма да стане. То ще си беше. Много хубаво е взел. Дано ти даде колело на края, дано. И продължаваш да мислиш, че има колело. Дано! Смяна направи. Идва смяната. Няма, аз не мога да ги настигна. Виж бе, тебе минават!
Сега ще получи супер кола. Да, седи се. Само бързо. Имаш огромен шанс да ги биеш, само не катастрофили тук. Не, няма, свърши. Не! Е, втори, окей, по-добре, по-добре от последа. Ако не се бях забил в началото... Ей! Не забравяй, че ме няма, можеш аз да съм с късмета. Играта ще да ме разкара просто. Това трябва да бъде бая дълго са, я да видим. Оу. Тая част на летището... Ще излезем ли от него? Не, смоля. Добре. Мали! И се връщаме отново. Да. Свършваме там, където сме започвали почти. Айде, монстре! Ти най-отпреде ли си? Да. Май, да. Аз съм някъде... почти най-отзад, супер. Кефи ме как ми говориш за късмет, аз имах едно единствено късметлийско състезание. От така, защо сгазихте жената, бе? Гадове мръсни. Къде си беше удал? Не мога да те намеря. Тук сега в началото ще е лесно, защото ще взимам сливстрим. И че, ако катастрофираш, аз ще е лепно, честно. Аз ли? Да. Ако спусна чекпоинт, аз ще е лепна. Трансформ, така, да видим. Бъфало. Става. Бъфалото не става. Не и съдиш тия коли, съдиш които си изправен. Абе, става да ти кажа за момента. А, това е спортното бъфало, така кажа. Защото има бъфъл и бъфъл. Да, знам. То бяга да не ми дава слинстрим, мизерник. Не бяга, взима си завоя като хората. Добре го взе. Аз сега ще ви дам на вас. Така, че... Не е пред мен, друг беше. А. Брат, ти с какво си по-бърз от мене, стриколка? Бюм бъги, просто ви взимам слинстрим, аз не че съм всеки пребавен. Форчън. Сталиан. Помислих си, че е Фортнайт. Взимай, взимай, взимай. Взимай слипстрим, бат. Ох. Да те почерпиме малко. Добре, Василе, това, кажи ми, как... Как не завива? Не го толкова не цепи, не катърник. Еми не, нямаше как да взема завоя. Колата не завива, пуснал съм гъста, дал съм пълен ляв. То не завива. Аз не знам откъде трябва да заобиколя да взема завоя. Така. Аре бе, смяна бе, това е ужасно! Ама наистина е много ужасно. Добре, най-после, леле! Той е с кола с буст. О, мотор! Много хубав мотор, с него няма как да сбъркам. Надявам се да няма как да сбъркам. Така. Дайте ми слипстрим, бе. Къде си, бе, монстъре? Зад а, тебе съм. Аз си читкам и като лека. Давай, Васе, давай, Васе, браво, тето. И сега, разбира се, време за смяна. Най-ужасната да част. Моля те да ти даде нещо супер бързо. Моля те, просто... Манана, брат, на мен. Чакай, не мога да ти даде по-бавно от манана, чуя. Не! Това е бабка. Чакай се, стой. Пускам ти, брат. Аз като ти казвам, че късмета ми е ужасен. Давай, взимай, взимай, граби от мене. Гради. Смяна! Къде има смяна? Разкарайте го това малко нещо от мене. Добре, ето я. Ей ти смяна. Тракс, о! Живот! Браво, Васе, давай газ. Давай! Бъди свободен. Ох, преди се прецаках това тука между другото. При мене ти катастрофираш, ще да те напсувам и ти знаш телепорт на... Не, преди се ударих в това, защото не го видях. Той изтърва първия завоя. Първи съм. Така, браво. Смяна! Мотор! Идеално! Хубав мотор! Я ба, той помислих, че ме удари. Не, такова. Така. Тук са другите ще се забавят много, защото аз с мотора съм паргавелка. И дърпаме рязко напред. Добре. Пише ми, че 6 минути преднина, а 6 секунди. А, той е 9 секунди. Той е с много добра кола. Темпеста! Красота! Бърза кола! Точно на магистралата!
Давай, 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 набирай, набирай колички. 12 секунди преднина. Този обаче е взел хубава кола. Не! Майко мила, как отскочих за една бройка. Тия бабуни направо ми изкарват такъв, ти казвам. Другите са още в началото на магистралата. Аз вече се качвам на втората. Само магистралата дори. Чита. Така. Мотор! Ликам! Къстъм! Точно на частта с обратния завой. Да видим колко време съм с... колко време ми е преднината, чакай. Не показва. Добре, тук правим сега обратния завой. Що изкочих от магистралата? А, добре дошъл, я щях да изкоча. 13 секунди преднина. Аз съм Макс, бац. Връщам се, аз вече правя обратния. Направих го. Виждам втория, той те първа ще се качва. Давай, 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 давай. Тук става много зависи какво ще ми даде. И до тук бях. Скрап трък. Умря. Кво е това? Ми, не искаш да знаеш. Карам две перални отзаде. На магистралата. Моля ти се! Не ми го причинявай! Не, втория с какво е? Не знам с какво, обаче само като гледам как ме настига на мапа, направо ми става лошо. Мале, няма трансформ, човек. Няма трансформ скоро. Леле, настигам го, чувам го. Отаро! Полицейски. Хермес. А не, това е някакво друго, кое е това? Да. Идеално, тъкно слизам от магистралата и той ме настигна. Ох, стига бе! Емперър! Лимузина! Брат, защо? Добре, това е по-бързо от Емперъра от обикновения. Не мога да повярвам. Той получи нещо ужасно. Ама втория е съвсем тирел. Не! Моля ти се! Роли! Роли! Моля ми се! С какво го заслужих? Той не може да кара! Той не може да кара! Леле, още един дойде! Леле, добре, че не мога да карат! Аре бе, игра, ръсти, Рейбъл! Рейбъл, Рейбъл! Рейбъл ли, какво? Откъде да знам? Чакай, не мога да чета в момента! Не! Моля ти се! Той се удари! Той се удари! Моля ти се! Моля ти се! Не! Хайде! Трети съм! Браво на Васко! Какво браво бе! Какво браво, скъсах ги! Ако знаете колко ме яд за последната игра, направо ще си изям. Първата я спечелих, а втората... Офроуда никога не се знае какво ще стане. Да, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още такива състезания, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!